приятели, днес играем Poppy Playtime. Както виждате, аз играя много, нали, по-така. Хаги-лаги. Това е защото снимах видео и не можах да снимам, защото тия двамата пустиняри не спират да говорят. И затова аз правя всичко от начало. И сега аз търся една касета. Ето я. Добре, взимам касетата и сега... чакай, аз бъгнах. Добре. Добре, не съм бъгнал. Това е последното. Иначе, както повтарям, съжалявам, извинявам се много, защото аз снимам много така, нали. Single box in its place since I started flooding the storehouse with orphanage junk. Right. I get it. It's a nice program and on brand. It's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it, because we can't find stupid hockey boxes. Rich. You're right. It's for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable. Така, аз знам доста неща. Хора, ще опитам. Тук съм. What the fuck? В момента... Как се държа? Не дай да лъжеш. С ръката. Не дай да лъжеш. Хора, ръката ми бъгна. Ръката ми бъгна. Не мога да действам другата, само едната. Не мога! Сега не мога! Хора, бъгна с играта! Идва! Добре. Чакай, че си помня, защото бъгнах играта и край. Така, идвам тук горе. Добре. Сега аз търся още една касета, както виждате. Ето ги касетката. Където и? Така, взех касетката. Както виждате? Не дай да лъжеш. От тук няма смисъл, просто ето като дръпна. По-добре от тук така, особено да дръпна това. И е така, так. Идваш от тук, хора. Идвате от тук. Правите така. Захващате тук. Правите и така. И бийте самата на това. После... Какво бъде? Именно почти по същия начин, обаче така да захванете и не направо. Хващате така. Мога ли другата? Не, само едната. И падате. И като Спайдермен. Така. Ехо. Трябва да дръпна ръчките. Аре бе.
Защо има? Дръпнах тази место. Тази. Това е странна игра. Иначе много обичам Poppy Playtime. Тя ми е от любимите игри! Аре бе, Филип! Филип, докладен съм. Хора! Буквално. Ето ги там. Добре. Ти учи и това нещо е доста странно. Се тая. Защото и ме гледа. То се бръща очите, бе. Сега трябва да дойда. Там. Така. Не си пускам камерата, защото не искам. Знам, защото е тъпо, защото почвам некъде по средата май. И това е защото заради тъпите ми братя, които ме млъкват. И никога не е тихо, сега съм ги пил и мълчат. Сега... брат, страх ме. Не, заключвам. Толкова малко! Да ме казвам. Газ, Филип! Нещо ми бъде малко. Бързо, Филип! Аре, бе, Филип! Хора, страх ме! Много ме е страх! Бягай! Къде на чука? Майка ти деба! Изчезва тук! Хора, помощ! Вижте го, бе! Хора! Добре? Дали е умрял? Дихаме. Бих се хвърлил да видя дали е умрял наистина. Окей. Мале! Направо газа ми вече е гладен. Не, базикам се. Алибис, Вот. обещай ми, че няма. Вот това бе, брат. Чакай я. О, касета. Аз имам ли? Не, Имам. Добре. обещай ми, че Дай да видя. Final log. In relation. Experiment 1006. The Това е prototype. 6. Coordination and Логи е 6. cooperation is evidently within his skill set, 006. as well as the Това е skills of all other experiments of his type. създание, което е Though still missing, създадено. today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of... Това, което разбрах, защото Хъги Лаги
Номер 6 ли беше? Май 6 казах. То е шестото създание, което е създадено. Може и да било 7, не помня. Забравих, аз забравя много бързо. Какво става? Добре. Така. От това парти тук е. Ние да сме на дискотека. Или на пижама. Така. Дали да ги освобода? Добре, освобождавам ги. 1, 2, 3. You opened my case. Хора, това беше видеото. Очаквайте другото видео на под Playtime част 2. Под Playtime част 2 може да се проведе към 2 епизода. Това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е хареса. Ако ви е, разпоставете по един лайк на това видео. А от мен, бай-бай и надявам се да ви е харесало цялото.